Най-добрата превенция на коронавирус с Дъг Бачелър и доктор Нил Недли. Здравейте, приятели! Благодарен съм, че можем да ви представим тази много специална презентация. Тук съм с приятел, доктор Нил Недли, който е президент на Института Уилмар. Същевременно е интернист и специалист как да предотвратяваме болести и да подсилим имунната система. Както всички знаем, доктор Недли, новините повсеместно говорят за коронавирус, COVID-19, и хората се чудят какви практични неща могат да направят. Изглежда това не слиза от новините, защото се откриват нови случаи. Например, по времето на този запис бе затворено училището в Сакраменто, въпреки че нямаше случаи на вируса на това място. Те затвориха училището. 6000 хора в Италия са под карантина. Може би още 1 милион души са под карантина в Китай и според новините, които слушаме, може да се очаква, че това ще продължи да се разпространява. Затова искам да ти благодаря, че се присъедини към нас днес. Ако съм прав, мисля, че до този момент няма на разположение готова ваксина. Точно така, и няма да има поне за още 1 година, за разлика от грипа, тук няма с какво да се вакцинира. Ще представя някои от най-честите въпроси, които пристигат. Това е вирус, който е подобен на грипния. Мисля, че идва от семейството на вируси със сходно естество, но можеш ли да кажеш, че COVID-19 е повече или по-малко заразен от обикновения грип? Изглежда, че той може да се предава по-лесно. Човек с обикновен грип може да го предаде на малко повече от 1 човек, а човек с коронавирус може да го предаде на малко повече от 2 души, така че това го прави двойно по-лесен за предаване. Ако разбирам правилно, ти каза извън ефир, че отчасти това може да се дължи на това, че някои хора може да го имат и да не показват сериозни симптоми. Точно така, това е причината, поради която този вирус се разпространява. За разлика от SARS и Ебола, при които на практика всеки се разболява и можем да имаме контрол върху тези хора, 80% от хората, получаващи този вирус, всъщност не стават толкова болни. Може да имат само една лека простуда или болка в гърлото и изчезва, или въобще да нямат никакви симптоми. Много хора с здрава имунна система нямат изобщо никакви симптоми. Но въпреки това, те предават вируса, без да знаят това, и това го прави трудно. Може би само малко, 20% всъщност се разболяват до толкова, че да потърсят помощ и да отидат в болница. Тези хора обикновено получават пневмония и това, разбира се, много по-сериозно, защото пневмонията може да се обърне в остър респираторен стрес синдром и това да доведе до смърт. И от това, което съм виждал в сравнение, знам, че всяка година хората умират от обикновен грип, защото до голяма степен той е разпространен навсякъде. Но за коронавирус казва, че има от 2 до 3% смъртност. Все още се събират данни за смъртността. Да, вероятно цифрите са по-ниски, защото това са цифри за случаите, които знаем. Както споменах, мнозина не получават всъщност много симптоми и не са били изследвани. Процентът на смъртност при коронавирус вероятно е по-малък от това, но мислим на този етап, че смъртността е вероятно по-висока от грипа. Понеже няма пряко лекарство или ваксина за това, хората се чудят, ако това стигне до техния квартал, до вас. От това, което чувам, разбирам, че той ще продължава да се разпространява. Така че, ако той стигне до моя квартал, какво можем да направим? Летният сезон може да намали разпространението. Както знаете, грипът е най-тежък през зимата. Това, което очакваме е, че той вероятно ще се намали през лятото поради горещината и слънчевата светлина. Знаете, че слънчевата светлина действа антивирусно и помага на имунната система с витамин D. И както грипът си отива през лятото, много експерти си мислят, че това вероятно ще се случи. И сега, въпреки че поради това, че е нов вирус, не сме абсолютно сигурни. Ти като специалист преподаваш една световно известна програма, наречена New Start, ново начало, която говори за някои природни неща, които човек може да направи, за да подобри имунната си система и здравето си като цяло. Обясни набързо за какво е New Start. Това е акроним
измислен от Уимар, с който се запомнят лесно 8-те принципи, доказали се като изключително повишаващи имунната система. N е за правилно хранене, E е за упражнения, W за вода, за която напоследък се говори много във връзка с коронавируса, S за слънчева светлина, T за умереност, да се избягват нещата вредни за имунната система, като алкохол и никотин, А за въздух, и разбира се, свежият въздух е добър начин да не се хване вирус, защото няма случай за разпространението му навън. R за почивка, подходяща почивка, което означава получаване на достатъчно сън. И накрая T за доверие в божествената сила, което е също доказано, че повишава имунната система. И така, ако прилагаме едновременно всички тези 8 принципа, можем да очакваме, че нашата имунна система, ако бъде изложена на вируса, няма да прояви симптоми или поне те ще бъдат леки. Това е доста окуражително. Можем да имаме шанса да бъдем между тези 70-80%, които са изложени на коронавируса. Ако човек е изложен на коронавируса и могат да устоят и да развият, те развиват антитела, които помагат за защитата им в бъдеще. Точно така, тези антитела могат да действат предпазващо в бъдеще и това е по-добре от това да се получи ваксина, защото са се преборили с нещо действително в тялото. Говорим, че някои от тези вируси, които се разпространяват, някои хора си мислят, че тези вируси са биологично оръжие, което Китай или някой друг е развил, но мисля, че общественото мислене не приема това. Това са вируси, които ги е имало и преди, мутирали са и са били прехванати от животни, и то не от всякакви животни, а от такива, които Библията нарича нечисти. Точно така. Ето защо Бог ни е казал да не се докосваме до такива животни, за да се предотврати епидемия по целия свят. Фактически всяка епидемия, било SARS или Ебола, СПИН, за всички тях има сигнали, че са започнали от ядене на нечисти животни. И понеже ние ядем нечисти животни, ние разпространяваме лесно вируса. Ако получим зараза от крава, може да умрем от това, но няма да я предадем на други човешки същества. Затова яденето на нечисти меса е безотговорно, защото ако получите зараза от нечисто месо, вие лесно ще я предадете на други хора, които всъщност са невинни. Те не ядат такива меса. Можем да проследим заразата до действителния супермаркет и първият човек, който е прихванал коронавируса от нечисто месо, и това е Прилеп. Когато говорим за някои неща, които могат да направят хората, нека дадем практическа информация. Мисля, че това са неща, които се отнасят и за популярния грип. Да бъдем по-внимателни с миенето, дезинфекцирането, да избягваме някои места, където има струпване на хора, особено ако сте в район, където е била идентифицирана зараза. Но има ли други начини за стимулиране на имунната система, като следваме принципите на New Start? Да, чрез храната. Чрез храни, съдържащи антиоксиданти, в зеленчуците, в плодовете действително ще ни помогнат. Зеленчуци от семейство кръстоцветни, броколи, брюкселско зеле. Зеленолистните са много богати на антиоксиданти. Спанакът, кейлът е номер 2 при зеленчуците, а номер 1 е чесънът. Чесънът дори има някои много силни антивирусни съставки и може да се справи с самия вирус, както и да повиши имунната система с това. От плодовете това са предимно горските плодове. А от всички плодове, които имат най-много антиоксиданти, това са не горските плодове, а обикновената слива. Това са нещата, които аз мисля, че могат да предпазят нашата имунна система и да ни помогнат да се преборим. Много се радвам, че дойде и сподели с нас. Има много различни видеа, които се излъчват за коронавирус, в които хората продават хранителни добавки на прекомерни цени. А правим това, за да могат хората да разберат, че има безплатни неща, които Бог е предвидил в Словото си. Ти каза, че има нещо, което може да бъде купено в типична аптека, което може да спомогне за повишаване на имунната система. Да, New England Journal направи проучване относно грипа преди 3 седмици, което беше публикувано. Приема се N-ацетилцистеин. Това е натурален антиоксидант, който повишава глутатиона. Ефтин и може да го намерите във всяка аптека.
2 хапчета на ден, което се равнява на 1200 мг, ако сте изложени на грип, 3 от 4, които приемат това нещо, не развиват никакви симптоми и развиват антитела срещу него. И това е извън всякаква класация в сравнение с всичко друго. По-добре е дори от противогрипна ваксина, защото помага на нашата имунна система да направи това. Доста просто средство повишава нивата на глутатиона и ни помага и по други начини. Как му беше името? N-ацетилцистеин, съкратено НАК, за да го запомнят по-лесно хората. Много добре, ако хората искат да разберат нещо повече за принципите на New Start, програмата, за да повишат имунната си система, имат и други здравословни ползи от нея. Как е уебсайта? Да, newstart.com. Доста лесен е, на него можете да получите информация. А имаме нещо интересно за тези, които гледат. Ние осигуряваме безплатна информация, за да могат хората да получат истината. Това е списание, което ИМАР отпечата в сътрудничество с Amazing Facts преди няколко години. И там се разглеждат принципите на New Start програмата. Мисля, че доктор Недли също е участвал в създаването му. Нарича се списание за удивителни здравословни факти, 8 библейски факти за по-дълъг и здрав живот. Всеки, който иска безплатно копие от него, ако искате да знаете как да повишите имунната си система и други начини за подобряване на здравето, просто кликнете върху линка под видеото и ще получите безплатно. И се надявам, че ще го предадете на вашите приятели. Искате ли да добавите нещо, доктор Недли, нещо, което да помним, за да не се страхуваме? Трябва ли да се страхуваме? Не мисля, че имаме истинска причина да се страхуваме. Ако имунната ни система е добра и сме здрави, ако сме болни и нещо потиска имунната ни система, може би това е причина да стоим у дома, да сме по-изолирани от обществото. Но тези от нас, които имат здрава имунна система и не влизат в контакт, развили сме ваксина и антитела, ние все пак трябва да си мием ръцете. Ако поставяме ръцете си по лицето, ръцете ни трябва да са измити непосредствено преди това. Ако сте разсеяни и не правите това, бих препоръчал да си носите таблетки с цинк. Цинкът е токсичен за коронавируса и ако се сетите, че току-що сте докоснали лицето си и сте докоснали онази повърхност и си мислите, че вече сте обречени, не. Цинкът е токсичен при контакт с вируса и тези таблетки за смучане с цинк могат да бъдат от помощ. Упражнения, аеробни упражнения. Най-добрата водна терапия е всъщност контрастния душ. Когато завършвате банята с студен душ, това е имуностимулатор. Така че ако сутрин вместо да вземете само горещ душ, редувайте горещо със студено. Завършвайте със студено за момент и вие ще се стоплите веднага отново. Това повишава имунната ви система. С имаме за слънчева светлина, Т умереност, А свеж въздух, Р почивка, Т доверие в Бога. Ако спазвате всички тези 8 принципа, аз не се безпокоя за вас. Ако влезете в контакт с коронавируса, разбира се, с предпазните мерки, за които говорихме, и ние все още бихме могли да имаме положително влияние в света. Но това набляга на нуждата New Start програмата да стане заразна, защото това е нашата защита. Да, следвайте 8-те принципа, които Бог ни е дал за естествено лекуване и здраве. Всичките са посочени в Божието Слово. Точно така. И аз харесвам особено последната буква Т, която е за доверие в Бога. Бог не иска да живеем в страх, а да живеем с вяра. Благодаря, че дойде, оценявам гостуването. Приятели, надявам се, че това бе полезно за вас. Не пропускайте да прегледате уебсайта New Start и изтеглете безплатно списание.